От уикенд започва с рубриката Здравословна закуска. Вече сме в кухнята, а при мен днес е една изумителна дама Дора Сивкова. Тя изготвя хранителни режими, занимава се с тренировъчни програми и какво ли още не, ще ни каже самата тя и нямам търпение да я видя. Здравей, много се радвам, че си тук. Здравей, много благодаря за поканата. И аз благодаря, че прие и възхищавам ти се от немалко време, на начина на живот, който водиш и това как помагаш на хората. Много ти благодаря. Аз съм много ентусиазирана пък да разкажа малко повече за нещата, с които се занимавам. Ще се радвам да, да споделиш на зрителите. Аз съм запозната и съм сигурна, че ще бъде ценно и те да разберат и да се обърнат към теб. Абсолютно, надявам се. Как се чувстваш в кухнята? Добре ли съм подредила? А как те посрещам? Ами, много е уютна кухнята, наистина. Радвам се, че ти харесва. Ако искаш, преди да започнем с важните въпроси, да кажем на зрителите какво ще приготвим. Значи, днес ще приготвим здравословни протеинови палачинки. Като обяснявам защо избрах именно тази рецепта, защото в една балансирана закуска трябва да има и от протеин, и от въглехидрат, и от полезни мазнини, което комбинирахме всъщност в тези палачинки, които ще направим и също така са максимално лесни за приготвяне, отнема не повече от 10-15 минути. Страхотно, вкусно и здравословно. Абсолютно. А ти каза, че трябва да има и въглехидрати, и, белтачини, и мазнини. А в момента тая в пространството, че трябва да изключим въглехидратите сутрин. Може ли да развенчаем този мит, или а, трябва да, да ги избягваме, или поне да не бъдат в голямо количество? А, значи има значение дали става въпрос за здрав човек, или за човек с проблеми, с някакви здравословни проблеми. Няма да изреждам всички възможни варианти, но за един здрав човек. Със сигурност не би трябвало да изключва въглехидратите сутрин, тъй като това е енергията, която го зарежда за деня. Тоест няма да ни повлияе на формата, в която искаме да, да бъдем? Абсолютно не. И също така за хапването на въглехидрати вечер, мите, че не трябва да се хапват. Напротив, трябва. Трябва. Трябва да се подбира какви. Добре, ще си говорим през цялото време, но може да, да започваме Добре. да случваме нещата. Аз ще ти помагам с каквото е необходимо. Обичам и аз да готвя, така че ще се радвам да съм ти помощна. Супер. Започваме. С какво започваме? За палачинките Трябва ни едно яйце и един белтък. Съответно, разбиваме със сигурност, за да направим по-лесно нещата, слагам всичко в блендера, но трябва да започнем с яйцата, за да е по-течно и за да се блендира по-добре самата смес. Страхотно. А докато ти го случваш, а, искам да разбера малко повече за началото на пътя, който водиш в момента. Как започна да се храниш здравословно? Как започна да тренираш? И въобще имаш ли някаква провокация, която те накара да промениш начина на живот? Или просто така, така ти се случи пътя? Ами някъде от 6-7 години тренирам в зала. Преди това съм се занимавала с много други видове спорт, но с фитнеса започнах покрай моя приятел. Той беше много запален. Започнах да ходя с него и така стана, че при мен общозете от хоби се превърна в работа. А за здравословното хранене може би някъде на третата година, с която се занимавах с Фитнес, видях, че имам много неща, които да науча за храненето, че ако искам тялото ми да изглежда така както си го представям, не стигат само тренировките, и започнах да чета. Просто ми беше много интересно, започнах да чета, да гледам всякакви неща, лекции, видеа. И си тръгна. И в последствие започна да, и да готвиш. Абсолютно, да. И сега вече е едно любимо занимание. А трудно ли беше в началото прехода към здравословното хранене или не си го усетила по този начин? Ами то не е било нещо, което да правя на сила или, или нещо, което да ме мъчи. Така че беше прав плавен преход. Може би по-трудната част беше, че аз от малка бях с идеята как не мога да готвя. И... Това беше предизвикателство. Абсолютно. И си мислех, че просто не съм програмирана така, не е моето. И в един момент започнах да тествам една рецепта, втора рецепта, трета рецепта и какво се оказа, че всяко нещо се научава. А ти помагаш на много хора, изготвяйки хранителни режими и тренировъчни програми. Как започна пък по този професионален път? Явно е бил предначертан. Ами, като за начало с режимите исках да помогна на себе си и да си изградя на себе си адекватен режим, тъй като ползвала съм режими на, на специалисти и така и не усетих да е моя, чувствах се много ограничена, не беше моето. И реших, че просто трябва да чета повече, за да мога сама да си, да си напасна нещата. И постепенно реших пък защо да не изкарам един курс, за да помагам и на още хора. Все повече приятели започнаха да ме питат за съвети и и оттам си тръгна. Като хоби по-скоро и в един момент се превърна в работа. Страхотно! А хората как възприемат нещата, които им предлагаш ти? Тоест, трудно ли им е? Амбицирани ли са? В един момент има ли колебания, дали да продължат? Или ти изготвиш така нещата, че да им бъде вкусно, приятно и да не усещат натоварване? Ами, в интерес на истината... Почти, почти няма човек, който да е казал, че има нещо, което да не му е вкусно по режима. Даже основното, което чуваме, че свикнал съм да се храня много ограничено, пък се оказва, че можело да се храним разнообразно и вкусно и също времено да сваляме, да влизаме във форма, да качваме мускулна маса, да постигаме всяка една от целите си. Звучи като... наистина много, много приятно и а, много интригуващо. А твоите близки как се хранят? Защото в повечето случаи се появява проблема на това, вкъщи се хранят по един начин, а се храня различно, не се възприема. Твоите близки как се хранят и как съветваш хората да процедират при такъв създал се проблем? Ами, близките ми се хранят като едно нормално българско семейство с типичните български храни. А, което... а ти позволяваш ли си ги понякога или стрикно се придържаш към начина на живот, който си установила? Ами, честно ти кажа, а, то да се храни здравословно не значи, че си извънземно и да трепериш за всеки грам. И аз поделям твоето мнение, абсолютно. Разбира се, че като седнем на маса, си хапвам, опитвам, но просто мога вече да комбинирам достатъчно добре храните, да знам къде ми е границата, да знам с кое не трябва да прекалявам и да има баланс. Баланс е нещо много важно, което винаги споменаваме и те подкрепям за всичко, което казваш. Нека да кажем на зрителите какво добавихме до момента. Ние така хубаво си приказваме, че неусетно се случва закуската. А до момента добавихме едно яйце, един белтък, 50 грама овесени ядки, банан и доза протеин. Доза протеин, който е с, вкуса ванилия, с нали вкус ванилия, нали така? С вкус ванилия, точно така. Сега добавяме Сега ще добавим и Страхотно. И екстракт от ванилия сложихме за разкош. Да бъде ароматно. Абсолютно. Сега следва да блендираме. Да. Какво ще кажеш за този невероятен, поне на мен много ми харесва и ми е много любим, блендера на Нариете, винтич серията. Според мен е бижу за всяка една кухня. Не знам ти дали обръщаш внимание, но на мен са ми слабо с тези неща. Много са сладурски. Аз радовно пазарувам за кухнята. Много обичам да ми е красиво, да ми е подредено. Това, така. А сега ти преди да започнеш да блендираш, да кажем на нашите зрители да чуят необходимите продукти за рецептата, а ние се връщаме съвсем след малко. Приготвяме класически протеинови палачинки. Необходимите продукти са един банан, 50 грама овесени ядки, едно яйце, един белтък, доза протеин, растително мляко, необходимите продукти за топинга, здравословна нотела, две супени лъжици лешников тахан, една супена лъжица какао, една чаена лъжица мед, 50 мл ядково мляко. Толкова бързо! бързо Прекрасно! Е. Случват се нещата? Абсолютно. Сега следва да ги поставим в. И да се насладим после на вкуса. Нямам търпение да ги опитам. Аз също. А ти а, може да, докато ги приготвяме, да, да кажеш едно примерно меню, което си приготвяш. Колко пъти на ден се храниш. Изключително ми е любопитно, защото си в невероятна форма. Значи няма такова правило по принцип, колко точно пъти трябва да се храни човек. Зависи от индивидуалния организъм, зависи от здравословното състояние. Аз, примерно, се храня между 3 5 пъти, най-често 3-4. Като за закуска, единият ми любим вариант е именно смес от овесени ядки, протеин, може скир, може кисело мляко. Другия вариант е нещо солено, отново балансирано, яйца винаги хапвам сутрин. А обяда и вечерята са ми най-често ориз, с месо с риба, риба с картофи. Разнообразно, вкусно и питателно. Сега вече може да започваме с приготвянето. Да ги. А, както се казва, завършим и да им се насладим. Да стартираме деня с удоволствие. Точно така започваме. Могат да бъдат и малки, и големи като размер, както ни е, ни е приятно предполага. Каквото настроение сме се събудили. Точно. Така, така. си ги правим да. Ти а, винаги ли приготвяш а, закуската си сутрин или понякога, а, както се казва, вечер а, забъркваш а, някакви обесени ядки с кир, предполагам, или винаги обичаш да го правиш сутрин като рутина? Много рядко правя нещо от вечерта. Обикновено всичко правя сутрин. Много има и това, че моят приятел понякога ме изненадва и той са здравословни палачинки. Това е най-приятната част. Абсолютно. Ти започна да говориш за твоя приятел. Той в момента и той продължава да се занимава с фитнес. Храни се и той здравословно. И как случват един ваш ден? Така зареждащо и позитивно е, когато разбира, че млади хора са тръгнали точно по този път. Изключително хубаво е човекът от теб да се кефи на абсолютно същите неща, да имате общо хоби и заобщо да те подкрепя в това, с което се занимаваш. Наистина, за което съм му много благодарна. Нека да кажем на зрителите да чуят малко интересни факти за закуската, а ние се връщаме, ще ви покажем готовите палачинки и нямаме търпение да ги опитаме. Интересни факти за бълтачините. Как те влияят на човешкото тяло? Съществуването без тях е абсолютно невъзможно, защото те са градивният елемент на всички мускулни тъкани, клетки и органи. Белтъкът участва в образуването на ензими, на повечето хормони, хемоглобина и много други, изпълняващи важна роля в организма вещества. Протеините също до голяма степен защитават организма от инфекции и способстват за усвояването на важните за него витамини и минерали. Те не се изработват самостоятелно от тялото, и за това е необходим външният им прием чрез храната. Също така спомагат за добре изглеждащите ногти, коса и мускули, а също подобряват и обмяната на веществата. И вече сме готови, изглежда толкова вкусно, ухае невероятно и нямам търпение да опитаме. Абсолютно и е напълно здравословно. Абсолютно здравословно, вкусно, приятно и бързо. Да кажем на нашите зрители, ние докато си хапваме, да останат с рубриката Красиви отвън и отвътре и Дони Василева. И не забравяйте закуската.